Дами и господа, време е за специалния репортаж в 120 минути. Тази седмица той е за руснаци, търсещи политическа закрива у нас. Хора, които бягат от режима на Путин, се срещат с почитателите на Путин на българска територия. И тези хора, мечтаещи за диктатура, не са в кварталната кръчма, а в държавната администрация и в съда. Здравей, Стояне! Здравей, Светлю. Това е една история, която ние продължаваме, тъй като вече разказахме за тези хора, които търсят политическа закрила у нас. У нас жената е журналист в една от последните медии, които са свободни в Русия, които се затварят след въвеждането на така наречения закон за фейковете. И те бягат в България през март 2022 година. Интересно е през повода да разказваме тази история, тъй като едно странно решение на българския съд, който разделя семейството с две деца. Бащата и едното дете трябва да напусне страната, а майката и другото да остане. При положение, че два казусите са им идентични, но това е по-скоро повода да разкажем историята. Докато те разказват това, което се случва, всъщност ни споделят и за своите впечатление и сблъсък с държавната администрация и в опитите им да получат статут в България, именно като хора, които са противници на режима. Чакайте, не са ли едно семейство? Как така майката и едното дете да, бащата и другото дете не? Това има няколко теми. Едната от темите е как българския съд, какво представлява за абсолютно идентични решения. Един състав взима едно решение, другия взима абсолютно обратното решение. Показва абсолютно пълна безпринципност. И това е една от темите. Но мен ми се струва, че по-интересното е самите... Ние разказваме, разбира се, какъв формално, каква е причината да се стигне до там. И става въпрос за така нареченото дъблинско споразумение, дъблинска процедура. Дали трябва да ти разглеждат молбата в първата държава, която си стъпил или там, където си взел виза, но така нарече, това е една формалност. По-интересно е наистина сблъсъка на тези хора с администрацията, в която те са учудени за тази една година, колко много хора в България, без да са ходили в Русия, подкрепят Путин, от когото те бягат. И те са изправени пред един такъв парадокс. Те трябва да получат от тези хора всъщност съчувствие за това или по-скоро да бъдат одобрени като политически мигранти. И същевременно от друга страна, като руснаци, те пък са подозирани, защото всички страни от Европейския съюз, включително и България, разбира се, всички граждани на Руската федерация са на по-специален режим, който получават статут у нас. Тоест в специалния репортаж тази седмица има няколко пласта. Изключително интересно. Става дума и за културен сблъсък, и за сблъсък на ценности и на убеждения на българска територия. Специалният репортаж на Стоян Георгиев сега. Семейство Маргарита и Владимир Шурупови и по-големият им син са в двора на беженския център в Овча купел в София. Руските граждани повече от година опитват да получат политическо убежище у нас. Маргарита е независим журналист, чието издание е затворено и забранено в родината й след началото на войната на Русия срещу Украина миналата година. На входа на рушащата се мрачна, потънала в буклуци сграда на държавната институция ги посреща портрет на Тодор Живков и пазача Стефан. Снимката на българския комунистически диктатор е част от актуален календар за 2023 година с послание във възхвала на диктатурата и против демокрацията. Ще питава Живко, ходих по три пъти на море, сега не мога отиде нито един път. Маргарита споделя, че част от служителите в Държавната агенция имат подобни възгледи като тези на Стефан и са почитатели на руския президент Владимир Путин. Да търсиш спасение от Путин при негови почитатели е деликатна ситуация. Беше изказване, че Русия е демократична държава и че човешки права се съблюдават в Русия и няма проблем, да противници на Путин да живеят там спокойно. Те цитираха като източници изказвания на Путин и Шойгу. Маргарита и Владимир се чувстват много добре сред българите, но са изненадани от представата, която част от нашите сънародници имат за родината им. Някаква част от политически сили подкрепят путинската фашистка политика и според мен това е заплаха за България. Ние сме истински русофили, защото ние не искаме, че Русия да бъдат фашистската държава. Не искам тази ужасна преступна война. Не искам хора убивать братский народ. И ние сме сега враги на държавата, но не мисля, че ние сме враги на нашата страна. Маргарита и Владимир са семейство от град Томск в Русия. С
Сцената и музиката са само тяхно хоби. Владимир е хирург, кардиолог в Държавната болница в Томск. Тя е преподавател по биология в Томския държавен университет. Маргарита Шурупова е и влиятелен журналист. Преди година се запознахме с тях във варненското село Бенковски. Там ни разказаха как са се озовали в България. Сайт заблокирали. Сайтът ни беше блокиран на 4 март. По закона за фейковете. Причината, че според властите ние не показваме събитията в Украина достоверно. Например, говорихме с украинци, които са под обстрел, които се крият от бомбите в мазетата и хора, които разказват какво се случва. В България Маргарита продължава проекта си «Очевидци» на 24 февруари. Вече повече от година тя и съпругът й очакват от българската държава политическо убежище. Но вместо това наскоро получават шокиращо съдебно решение. Тъй като семейството влиза у нас с чешка виза, се налага българският съд да реши дали в България или в Чехия да кандидатстват за убежище. Един съдебен състав решава да остави Маргарита и едното дете в България, а друг състав, при идентичен казус, решава обратното. Праща Владимир и другото дете в Чехия. Семейството изживява кошмар след това решение. Те вече са започнали адаптация, децата ходят на училище, година по-късно говорим с тях на български език. Това беше ужасно за нас, защото мужът ми той е лекар, висококвалифициран лекар и инвазивен кардиолог. Една година той работи не по специалност, той работи като строител. Вече научил български, Владимир наскоро е намерил работа в областта на медицината и имал надежда за нов живот в нашата страна. Аз има работа по медицинска специалност, но като техничен специалист. Но благодаря, че има такава работа, имам надежда, че в бъдещето време мога да работя ако лекар, кога легализирал всички медицински документи. Може би това беше цялата политика на България, да принуди всички беженци да напуснат България. Може би. Но когато виждам статистика по беженци от Русия, виждам, че почти всички хора получават откази. Директорът на Агенцията по бежанците Мариана Тошева ни разказва, че институцията няма да допусне раздяла на семейството и процедурата ще бъде разгледана отново. Съдебната практика се различава в решенията си по отношение членовете на семейството, което е обстоятелство извън така прерогативите на Държавна агенция за бежанците. Не мога да коментирам тези различни решения. Както виждате, с оглед интереса на децата, до момента не е изпълнено това решение. Семейството е тук и се правят съответните постъпки да се разгледат молбите на всички членове на семейството тук в България, без да се стига до разделянето им. Общо около 1 000 000 руснаци са избягали от родината си след началото на войната. 224 от тях са поискали закрила в България. Повечето получават откази. Има ли такова нещо, което България разглежда една страна като свободна и демократична и друга страна като несвободна и недемократична? Съществува и в нашата агенция за бежанците специален отдел, който изготвя справки за страни на произход и тези справки се актуализират на момент и всяка седмица. Справката, с която в момента работи агенцията по бежанците, е изготвена на 15 юни тази година, след идването на редовния кабинет на власт. В нея Русия е посочена като авторитарна държава, в която опозицията е елиминирана, но са отбелязани и рисковете от политиката на Руската федерация да инфилтрира свои агенти във вражески държави, за каквато Русия смята и България. За предоставянето на статут на всеки чужденец последна дума има и ДАНС. Това прави както решенията на Държавната агенция за бежанците, така и положението на хора като Маргарита и Владимир много деликатни. Те са бегълци и врагове на режима в Русия, но същевременно са подозирани по презумпция във всички европейски страни заради агресивната политика на своята родина. Нашата държава е диктатура и много опасна, агресивна държава. И това тя носи опасност и заплаха не само за Украина. Семейство Шурупови чака своя статут и мечтае за нов и свободен живот в България.
аз съм доктор на биология и имам дипломи. Може би, ако ще знам български по-добре, мога да намеря работа като преподавател или като, като доктор в университета. Но това, това са мечти. Владимир Шуропов вече има предложение да работи като хирург в болница в Русе. Ако получат бежански статут, семейството обмисля да започне нов живот в Дунавския град.